Не слушах Гвардиола. Това откровение сподели Раян Шерки, след като направи шеметно представяне за Ман Сити и донесе победата на тима си в последния матч за 2025-та. Доверяващ се на инстинкта и импровизацията си, французинът не се колеба да излиза извън установените рамки, дори когато това не е съгласувано с указанията на старши треньора. Точно както срещу Нотингъм. Първоначално ограничен до ролята на дисциплиниран флангови играч, Шерки вече действа много по-свободно в полупространствата, там където креативността му нанася най-големите щети за съперника. Не случайно, именно той е човека с най-много асистенции във Висшата лига в момента. Малко излишни докосвания, повече пряко влияние върху офанзивния ритъм на отбор, който дълго време страдаше от липса на вдъхновение след напускането на Кевин Де Бройне в посока Наполи. Шерки е безценен за гражданите със своята непредвидимост и с тези решения, които взима за части от секундата, а обръщат мачовете. На този етап дори Гвардиола знае, че е рисковано да му поставя ограничения. Ще успеят ли този сезон Холанд, Шерки и компания да се преборят за титлата в Премиършип или Арсенал остава фаворит? Напиши в коментар какво очакваш.